Добър ден, добър ден! Аз съм Нончев, а вие гледате Автононче. Този епизод ще ви покажа на 124-ката напукания махагон. Ще се пробвам да го направя, вече да не е напукан. Ще го сваля и ще я закарам на момчетата от Обеля да ми сменят скоростната кутия. Тук отзад е скоростната кутия, вече е приготвена. Ето я. Това е избирача на кутията, това е маховик със съединител, още един избирач на скоростите, защото може той да не стане, макар че е от 5 степена, но вижте в еконта какво ми направиха, изкривиха тая пръчка. Тя по принцип трябва да е права, но са изкривили. Така, тази скоростна кутия е 5 степена, Мерцедеса е с 4 степенна скоростна кутия, вече ще бъде с 5 степенна, ще гледаме да го направим. Искам, когато карам с 120, да е на по-малко обороти. Така и така, този съединител трябва да се сменя и реших направо да сменя скоростната кутия с маховик, с съединител, с всичко. И вече стане 5 степенна. Докато бъде в сервиза, Мерцедеса ще поправя махагона, ще се опитам. А сега трябва да му разлепя първо фолиото, защото го затъмних абсолютно целия за един клип. Предното стъкло, всичко на 5% го направих, вътре абсолютно нищо не се вижда. Сега ще го махна, защото така не мога да се кара по пътищата. Искам всичко да си е топ от всякъде. Може би последствие ще сложа най-светлото фолио, което само UV защита, което не е със затъмняващ ефект. И така, нека започваме. Така, за да разглобим махагона, ни трябва първо кафенце. Задължително. И какво имаме сега? Трябва ни права отверка и красата отверка. Тук имаме едно мукетче, което го махаме. Има скрито болченце, тук с красата отверка. Увиваме го. Може в чашката от кафето, след като си изпием кафенцето, да си държим болченцата. Ето го, от задната страна вече от купчан. Даже и от предната е от купчан, вече на всяка се от купча. Това нещо го махаме. Така или иначе искаме да го сменим. Той е фалшимент с това, но както и да е. Където се вика излезе супер лесно. Това е копченцето, което искаме да го свалим и него. Справа от перчета, тук има едни щипчици. Оп! И излиза. Е така се обелих кожата, но нищо, риск на професия. Той даже леко се отчупи махагона. Вижте го как се чупи, вижте. Но ще го изшлайфаме колкото може. Тук някаква мишка явно е стояла. О, Мики Мало се бъде! Чай да ви покажа. Тук е, мишката си е направила разни неща. Тук се сваля избирача от тези 4 болта и се сменя с 5 степения избирач, който е. Тази скоростна топка мисля да я сменя и кожата на маншончето на скоростния лост. Така. Всичко оставаме тук, вземаме лайсната, по-точно махагоновата част и отиваме да шкурим. Но преди това ще пусна една прахосмукачка на Мерцедеса и ще му разлепя фолиото, защото като го закарам на майстор, искам да е чист, защото не съм го чистил никога. Вече няма фолио. Така, след като разлепих фолиото, изчистих лепилото отвътре. То между другото пак се, като се едно има фолио, обаче вече няма фолио. Много яко, защото отзад от тъмното фолио прави една сянка в купето и все едно и отпред има фолио. Така, след като го взема от скоростната кутия, сега ще пусна една хубава прахосмукачка, ще изчистя таблото и ще изчистя стъклата. Ще го намажа леко с един препарат, ще ви го покажа. И след като го взема вече след кутията, след вече като е направен целият ремонт, ще направя и седалката. Ето го този препарат. Български е за табла. Използвам само една кърпа за него, но първо ще изчистя стъклото с специална кърпа за стъкла, за да е чистичко. Макар че ще ходи на сервиз, искам да е чисто. Много мразя предно стъкло да ми е мръсно. Той е бая напоен парцала, но ще сложа още малко, защото за първи път го минавам и да поеме хубаво. След половин час пак ще го намажа. Ще попие добре. Оставяме го малко да попие, после пак. Това направо ще го изпера. Готов, подготвен, изчистен, Пенчев. Ела тук, ела тук. Седни. Браво, дълговата. Дълговата. Браво, седни. Браво, моето момче. Браво. Изчистен навсякъде. Отзад. После най-накрая ще го изперем, след като го бладисаме, след като направим абсолютно всички неща. Ето, изчистен, стелките измити, прахосмукачки, таблото намазано, фолиото вече го няма и действаме. Утре сутринта ще го закарам на момчетата в Обеля
за да го почнат да го обслужват, да му сменят кутията и да си го направя, да си го карам с кеф. Ето го, сега ще се опитам да го шлайфам с 100, с машина, да видим какво ще стане. Ето го, как стана и шлайфано додолу. Макар че е хубаво да не се шлайфа додолу, защото сега какво ми се налага? Сега трябва да го лакирам една ръка, защото знаете дървото как поема. Да го лакирам една ръка, да изчакам да изсъхне хубаво, да го зашкуря малко и след това да отцветя лака, за да го направя същия цвят като пепелника. Да стане нагоре със същия цвят като другите детайли. Вече няма никъде напукано. Ето тук имам забележка, където малко повече го шлайфах. Фурнира вече не се вижда, но това е супер дребно, така че ако правите това нещо, гледайте с нещо право да шкурите, за да не отнемете фурнира. И сега ще го лакираме на ръка, лак и чакам да изсъхне. Сега ще го лакирам, само една ръка е така отгоре, колкото да запечата дървесината, за да може после леко да го пришлайфам и вече да отцветя лака според пепелника, за да може да е същия цвят като пепелника. Но макар и да не е същия цвят, няма да е толкова зле, колкото беше в момента. И ви съветвам вие, ако си го правите така, ако не ви е много напукан, просто да не го шлайфате додолу до дървесината, а за да матирате горе лака, да го налеете в пукнатините и така да го наливате докато стане гладък. Малко по-бавно става, но ще стане като оригинално. Сега при мен няма да стане като оригинално, но ще гледам колкото може да го направя. Сега ще го изчакам малко да подръпне и после пак. След около 10-15 минути втора ръка. Ето го как стана. Сега като изсъхне ще го минем примерно водна 600 или на суха 500, за да го загладим и след това ще отцветим лака в нещо и ще го направим като пепелник. Продължавам с проекта 124. Смяна на кутия от 4 степена на 5 степена скорост на кутия. Сега само да спра. Излизам от един портал, да не си мислите, че карам без колан. Само да изляза от портала. Така, паркирам, спирам. В момента се намирам в дружба в една фирма, която куват съединители. Вече съединителя е на кован, перфектно. Той фаля тая фирма, Доти се казва, не правя реклама, хората дори не знаят, че снимам. Защо реших да накува съединителя? Защото маховика съединителя и претискателя бяха в една морга и леко така леко бяха хванали ръждичка. И реших така и така са свалени да накува съединителя. Няма само феродов диск за продажба, продават се цели комплекти. Най-евтиния за мен е цената е 300 лева и прецених, че няма смисъл да купувам цял комплект съединител, само да накува феродото, другите неща ще ги изчистим на ръка на шкурка 100, от фирмата ми посъветваха. Задължително на ръка да ги зашкуриме, да няма грам ръждичка, да стане огледално и всичко ще си пее. От фирмата, където ми наковаха съединителя, вземаха ми 70 лева. Иначе диска се продава нов, но го няма на личност, е 100 и няколко лева. Надявам се да изкара бая време. Тук веднага имат програми и ми казват дали този диск е от моята кола, дали някой ме прецакал, защото аз им казах, че е от 2.5. Те провериха в една система там тяхна си. Този размер не им излезе от началото. Усъмниха се, помислиха, че някой ме е излагал. Провериха в друга система и казаха, че наистина е така. Има го този диск с тези размери и ми пожелават успех. И аз им пожелавам успех и отивам да карам феродовия диск на майстора. Здравейте, здравейте, здравейте. Днес си взех Мерцедеса, с него съм в орбита, чака 123. И вече е с 5 степена скорост на кутия. Сега ще ви обясня какви са впечатленията ми. Двойка дизел с 4 степена скорост на кутия. На четвърта извън града с 100 му беше нормално каране. Смисъл двигателя не влиза в някакви турмози, такива гадни обороти. Обаче вече над 110 вече му идва много и аз извън града го карах около 100. Обаче искам по магистралата да го карам поне с 120-130, за да мога да си пътувам с него извън града. И какви разлики сега отчитам при 5 степената скорост на кутия. Сега ще ви покажа, само да взема завоето. Те чертички, където го има на 40, на 70 и на 115-120. Това нещо са
Вижте първата чертичка, втората чертичка, само да спра да го покажа. Ето го километража. Тези чертички са това на максимална скорост на първа, на втора, на трета и вече четвърта до края. Сега какво ми направи впечатление? Тази 5 степенна скорост на кутия, вече задната е така. А преди беше дигаш нагоре и напред, вече задната си е така. И 5 степенната, 5 скорост е така. На първа дига малко повече от 45, на втора дига 80, на трета не съм го пробвал, сега ще го пробвам. И вече на пета с 100 направо се успокоява двигателя. Сега съм на първа и сега ще ви кажа на първа доколко може. То спира. Това е максимално на първа. Давам втора, тръгвам. Това е максимално на втора. Малко повече отколкото с 4 степената кутия. Сега давам на трета. Това е пълна газ. Изобщо не набира, обаче си е добре за двойка дизел. Това е трета. Виждам, че минава дори 120. Ето, спира. Това е трета максимално, четвърта давам. На магистрала съм. 130 и си включвам пета и нормално каране. 130, не виждам колко е оборота, защото не ми работи още оборотомера, но си е спокоен двигателя, без вибрации и така. Оказва се, че имаше вероятност да се сменя диференциала, но моите очаквания са супер яки, защото сега мога реално да си карам 130 и да си е в нормални обороти. По този начин хем ми сваля разхода, хем ми дига скоростта, която се движа с по-малки обороти. Не се тормоза, защото всички знаем, че когато караме извън града и примерно на високи обороти, се натоварвате и вие, и колата, и разхода се натоварва, и портфела се натоварва, и всичко се натоварва. Супер е колата. Сменяхме диференциала. Не съм сменил съединителя целя с притискателя, защото този съединител е с демпферен маховик и си дойде с скоростната кутия, която е 5 степен. Майстора няма да казвам за труд колко ми взе, защото там са лични отношения. Но ще кажа, че скоростната кутия със съединителя съм е взел за 100 лева. Карданите само доставката платих, те са 17 лева. Исках феродовия да ми го закуват с феродов. 70 лева ми взеха. И общо взето около 200 лева ми излязаха частите за 5 степенна скоростна кутия. И така, надявам се да ви е харесал тази информация, която ви дадах, защото реално погледнато я няма в интернет. И аз ви показах каква е разликата от предавка до предавка. Някои хора ми казаха, че няма да има разлика, защото разликата от 4 степенна и 5 скоростна кутия е между 3-та и 4-та, демек 3-та е междинка, обаче не е така. Очевидно не е така. На всяка една скорост се дига малко повече, което е разликата е в 5-та скорост. Така, мерси много, че ме гледахте, харесайте, коментирайте. И само набързо едно включване да ви кажа, който не знае. Гаража, влезте, абонирайте се. Там качвам вече подкасти всяка седмица във вторник, в 11 часа. Цели подкасти с известни, неизвестни, с жени, с мъже, с дори дядо ще има скоро.